искам да звънеш на някой твой приятел и да му поискаш 500 лева, да му видим каква му е реакцията. Имаме ли такъв доведен човек, който ще свърши работа? Сега ще звъна на брат ми. Ма не ми е истински брат. Добре, това е важно. Ицето и сърце. Ало, Ице, трябват ми спешно 500 лева на заем. Имаш ли да ми дадеш? 500 лева. Да, нямаш. Колко имаш? Имам 100 лева в мене. Толкова. Само моля, питаш баща ти, кажи му, че са за мене. Какво ти трябва това и мога измисля нещо? Не ти достигат за iPhone. За iPhone. На кой си чупил iPhone, бе? На валката. Ти тъп ли си, бе? Случи се, без да иска го ботнах. Валка. Валката не е тука. Говори от на моя телефона с майка му. Кажи, много ядосан. Много е ядосен, ще ме бие. Нали го чувам как ти суфлира, бе, тапанар? Аре, че цяло обичам те. Добре, надявам се да няма проблем, брат. Заповядайте те фастъци. Представи се чудесно.